Хайде да направим заедно още една поръчка за персонализиран стикер. Не знам дали ще се досетите кого рисувам от самото начало, но този стикер си има история. Клиентката ми поръча персонализиран дизайн по снимка, на която е най-добрата й приятелка и млада певица, която много от вас харесват. И с позволение на момичетата ви показвам емблематичната снимка, която ми служеше за референция. Клиентката ми разказа, че приятелката й е огромна фенка на Лидия, затова трябваше да се постарая да пресъздам емоцията от изражението й на снимката в моя дизайн. След като направих скицата и лицето на момичето максимално сияещо от щастие, впечатление и захлас по певицата, започнах с най-приятната част – контурите. След това преминах към нанасянето на основните цветове и се придържах към това да са максимално близки до снимката. А тук може нагледно да видите ежедневния стръгъл на всеки дигитален художник. Изгубих половин час в това да търся в кой леер съм оставила тази точка, която видяхте. Накрая се отказах и просто я замазах на нов леер с цвета на кожата. Ми така се получава понякога. Сякаш е в някакъв скрит леер, до който аз нямам достъп и не мога да открия. Ако и на вас ви се случва, може да ми се оплачете в коментарите. Ето как се получи стикера. Малко хора знаят, но веднага щом го завърша и го изкарвам от таблета магически, без да се налага да печатя или да се занимавам с плотери. Така че бих казала, че да си художник е най-лесната работа на света, стига да си завършил Хогвартс преди това.